Няма основание за отнемане на лиценза на телевизия Алфа. Медията няма влезли в сила наказателни постановления и законова основа да се предприеме такава стъпка. Това стана ясно на днешното заседание на Съвета за електронни медии. Припомняме, че група лица, наречени протестна мрежа, с писмо до СЕМ, поиска спирането на телевизията на истината. По време на дебатите, членове и експерти от Съвета за електронни медии ясно посочиха, че няма основание за отнемане на лиценза на телевизия Алфа. По отношение на конкретния сигнал и желанието на протестна мрежа да бъде заличена регистрацията на телевизия Алфа, смятам този апел за неползотворен в настоящия момент, в който се намираме. По отношение на писмото на протестна мрежа, аз го виждам в една посока. Един административния отговор, че няма започнала такава процедура. Но ако трябва да говорим за разговор за толерантността, както каза Мария, от който много се нуждае цялата медийна среда, ми се струва, че той изобщо не трябва да започва през насилствени административни процедури. Аз също смятам като двамата колеги, че сега за сега не само няма отворена процедура, но и няма достатъчно законови основания за заличаване на регистрацията на телевизия Алфа. Приемам това, че разбира се, че трябва да дадем отговор на този сигнал, включително и публичен отговор, въобще за констатациите и действията на съвета във връзка с поведението на една партийна медия, каквато е телевизия Алфа.